Ще няма косари снимай. Само ще снимам тебе. Гебката. Ема, че ляй ги бе. Ай, бортам. Ама gözük mü orada? Gözüküyor. Te nasıl nesi glata be Те е много хубаво. Виждам аз. Gözükmüyor ya Allah'tan be. Виждам аз, виждам. Ти виждаш, ама клиентите не виждат. После ангел се гледа. Да. Чакай малко, стой. Тя минута. Те ми са гебката. От специалистите и които всеки от които си има своето място в животинското царство. На тази витрина може да... Чакай малко да взема чулата. Не виждам какво снимам. Сега вече камерата показва по-друга, не? По-друг вече, да, виждам. Чакай, ще се бръснеш. Къде ще няма да даваш пари за нощчета. Аз ще бръсна тук без пари. Корекции, които са изложени за посетителите и за всеки ни, който се интересува да научи нещо за животинския свят на България и на света изобщо. Имаме и обширни научни колекции, които се съхраняват за научна работа и за подмяна на старите, вече иззалени експонати. Както виждате, тук са представени много образци, събиране от различни части на самата, всеки вид е снабден с етикетче. За какво се стискаш, не мога да размина? Аз няма да отрежа, бе. Спокойно стой, бе, ангеле. И от там вече могат да се пишат научни трудове, да се проследява изменението на фауната и видовете. Да видим светло, ще хареса ли. И за други научни изследвания. Влизайки в Природонощния музей, посетителите прекрачват прага на един друг свят, който освен че носи наслада, обогатява и личната култура и познания. Една своеобразна енциклопедия съхранява експонати както от жива и нежива природа, така и от световната. Експонати, които могат да бъдат видяни никъде другаде в България. Кажи, какво стана, бе? Дай. До спалица, какво стана? До туалет, нали ти се ходи? Не. Какво стана? Какво правиш, ще вижда? Да не вземам там долу, тъй ли? Тук долу не вземаш ли? Аз контра не вземам, ме. Ай, той се знае работа, ангеле. Ще легне. Друго виждам. Да, бе, кажи го, ангеле. Баре, бе.